Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Кот Фешън. Тази вечер ще се потопим в розовият магичен свят на Алеса. Продължавайте да гледате. Майя. Аз съм Мими. А вие гледате Cold Fashion. Здравейте, момичета! Имам удоволствието да ви кажа честит 9-ти рожден ден от целия екип на Cold Fashion. Пожелаваме ви още много-много върхове и много вдъхновение. Здравей! Много ти благодарим! Много благодарим на целия екип, разбира се, на Cold Fashion. Благодарим, че сте част от нашия празник. И ние много благодарим. Естествено, веднага започвам с въпросите около 9-та годишнина. Предполагам и вие сте си направили една равносметка. Бързо ли мина това време? Много пъти сте разказвали как сте създали един много малък сайт и изведнъж всичко се превърна в една, бих казала, модна империя. Така че много ли малко са тези 9 години? Благодарим ти. Да, благодарим ти. Зависи от ъгъла и много и малко са, честно казано. На мен не ми се вярва, че са минали цели 9 години, но имайки предвид колко дълъг път извървяхме, ние двете си знаем, от този ъгъл, да, много са. Много неща научихме, много се надградихме като хора и се радваме, че успяхме да превърнем Алеса в това, което е днес. Преди 9 години онлайн продажбите не бяха толкова любими и познати на българина. Мисля, че това сега се промени. На къде ще вървите? Ами така е, със сигурност това се промени. Може би покрай пандемията нещата още повече се развиха, така че и този лош момент нас не ни засегна изобщо. Напротив. Дори имаше положителен ефект върху нашия бизнес и смятаме, че хората ще стават все по-отворени към онлайн пазаруването, защото в началото наистина бяха много по-скептични и сега почти няма човек, който да не си пазарува онлайн, защото това спестява много време и енергия от обикаляне по магазините. А какво по-хубаво от това да прекарваме време със семействата си, вместо да обикаляме по магазините и да търсим нещо. Така е, много хубаво го каза. Абсолютно съм съгласна с теб и наистина и по-добре и за околната среда. Въобще спестяваме си много време и енергия. А аз си предполагам много други модни маняци. Когато чуем Алеса, веднага в съзнанието ни изкача розовия цвят. Преобладава и тази вечер. Каква е следващата ви розова мечта, която ще сбъднете? Ами, може би сме я казвали да превърнем Алеса в първия български глобален моден бранд и се надяваме тази наша мечта да се сбъдне съвсем скоро. Какво да очакваме и тази вечер? Предполагам, ще ни изненадате с някои нови модели в близките месеци. Ами да, тази вечер ще представим част от най-новата си колекция. Много малка част. Много малка. Нека да кажем много малка част, защото решихме да запазим в тайна останалите. Но все пак ще можете да видите моделите преди те да бъдат публикувани в сайта ни. Надяваме се, че ще ви хареса. И програмата, и шоуто, и всичко. Нямаме търпение да се насладим на още Алеса тази вечер. Пожелавам ви още веднъж много успех и хубав празник. Благодарим ти много. Гери, здравей! Радвам се най-накрая да се видим на парти, където ние с теб най-много обичаме да бъдем, нали така? Да, точно така, и то най-вече на живо да се видим на парти, защото имаше и онлайн партита този сезон, знаеш. Да. Но сега сме на живо. Да, има вятър в косите, много емоции, но днес Алесите правят цели 9 годинки, така че на рожден ден няма как да не започнем първо с пожеланията. Наистина е невероятно, те изминаха дълъг път, цели 9 години от техните начални стъпки. Аз им пожелавам да вярват в себе си, да продължават да творят, да не спират да мечтаят и да изпълняват мечтите си по начина, по който само те могат, и да ги споходи успеха, който те си мечтаят, защото го заслужават.
Fashion. Двете чаровници, Лидия и Десита, разбира се, са специални гости на рождения ден на Алеса. Момичета, като на рожден ден, първо да започнем с пожеланията, нали така? Така е. Пожелаваме им все по-доволни клиенти и да не спират да правят това, което правят, защото очевидно го правят по възможно най-правилния начин. Още много-много пъти по 9 години, дългогодишни успехи. Все пак, на всички е ясно, Алеса вече са на върха, но нека не спират да катерят още по-нагоре. Вие също катерите музикалните върхове. Имате ли любими техни тоалети, които сте снимали във ваши клипове? Всички. I don't know. Да. Няма как да избера, ако трябва да се замисля. Просто аз съм пристрастна към дрехи, особено към техните, така че невъзможен избор. Абсолютно. В първият ни клип, общия ни дует, боже мой, имахме две много красиви червени дълги рокли до земята, които бяха много така внушаващи и така са ми останали в съзнанието като нещо много красиво, което имаме от тях. И в GPS-а, в втория ни... Тогава да очаквам още много нови проекти, в които сте облечени с Алеса. Ще ни издадете ли за нещо ново, което предстои? Дай Боже, първото което е, дай Боже. Надяваме се да продължим да работим заедно, да бъдем доволни едни от други и взаимно да раздаваме само любов на хората. И много вдъхновение. Благодаря ви, момичета. Оставям ви да се насладите на прекрасното ревю тази вечер и на страхотния празник. Здравейте, аз съм Диона, а вие гледате Code Fashion. Диона, винаги много се радвам да те видя, независимо с какъв цвят на косата си, много ти върви и русото. Благодаря, поне да ми отива на разсъждаването. Честно да ти кажа, според мен си много интелигентна, защото добре ти се развива кариерата и винаги ни провокираш, но преди да те разпитам за твоите бъдещи творчески планове, днес Алеса имат рожден ден, лесно ли се работи с тях? Много са готини двете, лично аз съм близки с Майя и с Мими и много се уважаваме дори извън сферата на работата. Винаги са ми съдействали за тоалети и винаги са се включвали в моя бида и са откликвали, когато съм ги търсила да работим и да се колаборираме. Новата им колекция много ми харесва и днес съм изцяло стилизирана от Алеса, от колана, роклета, всичко абсолютно и както обикновено много е удобно и много е хубаво облеклото. Да очакваме ли някой нов клип с техни дрехи? Ами очаквайте много мои видеа, много ще се радвам да се включват в някое мое видео, така че ако гледате време, скоро не сме го правили. Иначе в най-скоро време очаквайте от мен една самостоятелна песен, която е хип-хоп. Охо, добре. Една колаборация, която е поп-фолк. Много интересни неща. Знаете, че аз съм си такъв човек, който обича изключително много да разнообразява, да пробва, да експериментира във всяко едно отношение. Абсолютно е така. Винаги ни изненадваш и провокираш много приятно и под този прекрасен пролетно-летен дъжд, освен да им върви на по вода, какво друго ще им пожелаеш на Майя и на Алеса като цяло на бранда? Ами пожелавам им още дълги години такава голяма любов да имат от българските дами, които толкова стилно винаги и с такъв вкус биват облечени от тях. Пожелавам им още повече успехи, въпреки че в рамките на нашата малка страна не знам колко повече от тях. Те двете просто са доказателства и са тръгнали от много малко градче. Изключително много ми се възхищавам не за това, което са постигнали само, а и за това, че са останали и са запазили този интересен и готин човешки характер в себе си, което е изключително трудно в нашите среди, смятам, знаеш. Много е трудно това, наистина. И към твоите пожелания и за теб, и за тях, аз пожелавам един световен пазар. Абсолютно, това им пожелавам и най-вече да запазят това чисто сърце, което са до момента успяли да запазят и да бъдат все такива готини майки. Между другото, на Мими бебчето е страхотно, искам да видя бебето на живо, Мими. Благодаря ти, много и хубаво парти тази вечер. Хубава вечер и на вас и много целувки на целия екип.
сме Алекс и Влади, а вие гледате Code Fashion. Алекс и Влади, разбира се, са специални гости на 9-я рожден ден на Алеса. Здравейте, момичета! На рожден ден няма как първо да не започнем с подаръците и пожеланията. Така, много сме щастливи, че сме част от празника на Алеса и това ще бъде и наше първо запознанство на живо след над година и половина работа вече с тях. И е много хубав повод, че си рожден ден на Алеса. 9 години, бъдете все така креативни, красиви, вдъхновяващи, обичаме ви и знаеме, че най-доброто предстои те първа за вас. Момичета, това, което споделихте, че работите заедно, не сте се виждали на живо, абсолютен феномен, а нещата толкова добре ви се получават. Разкажете малко за съвместната работа тогава. Ами, ние сме работили заедно по нашите музикални клипове, нали, свързани с Право, един от тях. Доста запомняща се визия, която даже и с Ази си спяхме песента и той беше с тях на визия общо взето. В две капки вода. И сега ще работим и за един друг проект, но няма да издаваме повече, със сигурност... Издайте ни! Ами, има химия между нас, две сестри, добре се сработваме, всичко е супер. Добре, имате ли си любима визия, освен тази, която ти спомена, друга, която те са правили за вас? Тази, която предстои да покажа в новия ни клип, тя е наистина вау, много е хубава. Но и ето това сако също. Този брейзер, който днес за първи път слагаме, мисля, че е много подходящ и за времето в момента и принципно е интересен. Не съм имала до сега такъв тип, така че е яко. Благодаря ви, че ни отделихте време и ви пожелаваме едно много хубаво парти тази вечер и нямаме търпение да видим новия клип. До скоро! Здравейте! Аз съм Габриела Топалова, а вие сте с Code Fashion! Един хубав рожден ден винаги е пълен и с много модели. Габи, винаги много се радвам да видя чаровната ти усмивка. Какво обаче те запозна с Алеса? Предполагам, познанството ви е доста отдавна. Здравей, Ели, аз също много се радвам да те видя. С Алеси се познавам от няколко години. Заедно сме правили няколко ревюта и наистина съм много горда, че ги познавам, тъй като те, освен че са едни много талантливи момичета, са и много добри и много ги харесвам. Наистина са едни дами, които знаят какво искат и знаят как да сбъдват своите розови мечти. Пожелаем нещо. Днес 9 години мисля, че са доста за българския пазар. Първо им пожелавам още много по 9. Пожелавам им едно постоянно вдъхновение, да не спира да творят и да радват всички около себе си. Чудесно пожелание. Кажи ми ти какво си пожелаваш за лятото и какво ново да очакваме от теб, как се развива агенцията и въобще всички 1000 задачи, с които се занимаваш като един ден млад човек. Пожелавам си като за начало на мен и на всички хора много пътувания, едно прекрасно, свежо и много приятно лято. Освен това, може би още няколко събития, за които предстои да разберете. Очакваме покана! Разбира се! Много ти благодаря и наслади се на вечерта. Благодаря вие също. Предполагам какво те води тук, рождения ден на Алеса, така че нека да чуем твоето пожелание към двете дами. Разбира се, добър вечер на всички от мен. Благодаря първо. За рождения ден на Алеса съм 9 години и така аз не мога да се сетя кога беше първия път, когато се докоснах до тях на дреха, но си спомням много добре, че си така в момента, в който я докоснах и се допрях до нея, успях да я облека, си спомням много добре, че усетих едно такова чувство на лукс, не на масов бранд, на нещо много красиво, много естествено, много интересно и много емблематично. Точно това си говорихме с моята половинка Георги до сега, че техните дрехи могат да просто в момента, в който я видиш, да разбереш, че е тяхна. И искам да им пожелая все така да усмихват хората, защото правят нещо наистина прекрасно. Много е хубаво български брандове да бъдат на такова високо, бих казала световно ниво. Така че им пожелавам само напред и нагоре, от тук насам. Момичетата наистина се стремят към това и са разпознаваеми, но и ти си много разпознаваема и очакваме всичко ново около теб. Разкажи ни какво ти предстои. Сватба. Той тък му тръгна така, прави се на луд.
Какво да кажем, освен честито, това е страхотно, че в личен план нещата са прекрасни, но усмивката не слиза от лицето ти. Благодаря, 2020 година беше изключително трудна, както за мен, така и за много други хора. И за мен лично завърши успешно. Аз съм благодарна всеки ден, откакто ни сполетя тази пандемия и всичко, което се случи в световен план. Аз се научих да бъда благодарна, да се събуждам сутрин, да благодаря на това, че мога да изляза на улицата, да се видя с приятелите ми, с моите близки, да ги прегърна спокойно, без да се притеснявам, че нещо може да им се случи от тази невинна прегръдка. Така че надявам се да ми предстоят и на мен и на всички, които ни гледат, само хубави неща. Много ти благодарим, пожелаваме ти ги, а сега е време за шоу, както се чува. Хубава вечер на теб! Последно пуснахме тениски и екипчета, които, нали, се разхвърчаха много бързо. Между другото, едната от тениските беше по случай сериала Приятели, но я кръстихме Авери и пише Авери. Българския вариант, да, готино. А сега ще пуснем тениски, които са за кварталните полицаи и ще пише Полис. Разучавахме дали може да пише полис на тениска, ако не си полицай. Няма никакъв проблем, няма да ни подведат под никаква отговорност, така че скоро кварталните полицаи да очакват тяхните супер екипчета, удобни за квартала, с кашета. Да, бъдете фешъна, не е забранено. Леса обаче също пускат много неща и те бързо се разхвърчават. Какво би им пожелал днес на рождения им ден? Пожелаваме им бранда да излезе наистина извън границите на България, защото те заслужават. Наистина имат уникални дрехи и винаги, когато видя съпругата ми облечена в тях, казвам ааа. И обичаш още повече, нали? Да, точно така, точно така. Много ти благодаря, Димчо, хубава вечер и до скоро по Cold Fashion. Cold Fashion, поздрави! Новата колекция на Алеса и партито по случай 9-ти рожден ден.